I feel like shit. Наскоро почнах да чувам за някакви русалки, друсалки, нещо от сорта. Не съм много сигурен, честно казано. Реших да разровя, тъй като аз не бях чувал за тях. Истината е, че русалките, с които аз израснах, бяха русалките от Дисни, а вие в момента растете с русалките от TikTok, което автоматично не ни прави една порода. Но въпреки това, аз съм един човек, който обича да дава шанс на нови неща. Кой знае, може да е нещо хубаво, може да промени моят изглед. Днес с вас ще направим едно кратко ревю на този класически сериал в TikTok пространството. Ето я и най-любимата ми мажоретка. Защо просто не ме оставиш на мира? Не. А сега започва. Ами пробвай се. Не сме започнали още, а вече се вижда, че има по-добър сериал от Под прикритие. Този момент наистина бие момента на Иво Андонов и Джаро. Чух за майката. Ще те смажа. Нямам какво друго да кажа за актьорско майсторство. Личи се, че абсолютно всички тук са завършили в надвис. Истото нещо, което не разбираме, те играят като петокласници или като осмокласници, защото никой над тези класове не се държи по такъв начин. Какво става, брат? Запознай се с моят човек Веско от Б клас. Приятно ми. И на мене. Ти какво правиш, братле? Гаджето ти ли гледаш? Да, човек, пак се гледат. А тук виждаме как тормозен сценарист, режисьор или актьор си мисли, че реално разговор между готините деца в 5-ти клас протича. Ще си позволя да фастфорварда нататък, като кажа, че реално не губим нищо полезно. De facto се появяват някакви доста безизвестни личности, има някакви странни флашбакове, някакви малумни разговори и сценарий писан от третокласник. И от кога това е твоя клас, бе? Ти не се обаждай, пате. Отивам до туалетата, защото от вас почвам да се чувствам зле. Просто кажи, че са сирие, като на нормалните хора. Но въпреки всичко имаме още ненужни разговори, още по-големи простоти. Даскала влиза. Тая също се е изстрала и е готова да се върне в час. За закъснението. Седни. Тази година ще прекарате с мен всеки петък. Невероятно, но само на мен ли това ми прилича като началото на един доста по-екзотичен филм. Не видяхме нищо от урокът в училище, което да е полезно. Но на сметка на това има доста практика. Използване на бит, който е правен от 12 годишен в FL Studio. За бога, колко пъти трябва да фастфорвардвам? Няма смисъл просто да гледаме целият епизод тогава. Но стигаме до любимата ми част, разговорът на готините или тези, които ги мислят за готини. И така стигаме до вторият ни скандал, където нашите мили друсалки ще се карат за едно момче. О, Лили, защо си толкова тъжничка? Ти наистина ли мислиш, че можеш да ми вземеш Иван? Аз я погледни. Ако исках да го имам, щях. Не забравяй, че аз го зарязах. Абе, на вас кой ви е писал сценария, бе? Миша от втори Б клас? Но ако винаги сте искали да видите какво е 25 годишни хора да играят петокласници, ето заповядайте. Май, как ти говориш? А ти каква си, бе? Радо, че все още не знаеш. Абе, чакай, бе. Абе, таз не беше ли от OnlyFans, бе? Като те гледам, може да си само новото попълнение на уния задръстенячки. Още веднъж, виделите да се занимаваш с тях. Тази умряла катерица на главата ще фърчи. Айде, нямам време за вас. Абе, не знам за актьорското майсторство, ама мисля, че в OnlyFans ще е по-добра работа. Моля те, стой си там. Продължаваме отново с фастфорварда, понеже не ми се занимава изобщо да го анализирам това цялото нещо. Пак има някакви тъпи разговори, актьорското майсторство е пълен дроп. Порното ни има поне някакво развитие. И така стигаме до любимият ми момент. Моля те, не казвай на никой. Казва се на никого. И така някак си успяхме да свършим с първият епизод. Въпросът е, хареса ли ми? Отговорът е не. Нямам какво да ви лъжа. Бих предпочел да гледам CGI маймуни как танцуват пред това да гледам русалките.
Но въпреки това ще му дам шанс, защото може би ще стане по-добре. О, боже мой, ние сме на първия епизод на Великите друсалки. Момичета, дайте ми Какъв е този аут жартиер? Ти не си аутка, само аутките носят такива неща. Както и да е, епизода пак е пълен с някакви тъпи разговори, писани от второкласници, някакви тъпи драми, някакви флашбакове и тем подобни работи. И така някак си ние успяхме да стигнем до последния епизод. Мале, Какво става тука? Ти да не ме изневеряваш с Стефи? Стефи припадна. Ама тя току-що беше добре. Чудо, правила се. Моля ви, спрете да правите хора без талант и без никакво чувство за каквото и да е известни. Умолявам ви, това е резултата. Беби, искаш да изпълня всички желания, а? Ти мръдна ли е? Ядосахте, нали? Yes, come on, baby. Си неадекватен. Брат, кажи ме, това. Нали се беше отказал? Нали Веско беше влюбен в нея? Да. Що използваш тогава моите плейбойски съвети? Аз го правя, за да ме отрежа мен, да вържа на Веско. Твоите съвети, брат, виждам къде те докараха. Имам чувство, че човекът, който е писал този сценарий, никога не си е говорил с жена, пък камо ли да докосне такава? И продължаваме нататъка с още простотии. За Бога не мога да схвана този сериал. Дори Дързост и красота е по-смислен, а той е с 10 000 епизода и нагоре. И някак си те се озовават на плажа, има някакви скандали и се появява нещо. Кой е там? Смигъл от Властелина на пръстените. И така някакси най-накрая и тази мъка свърши. В момента сигурно се чуете тези няколко неща. Дали бих го препоръчал, дали си струва да го гледате и дали изобщо е по-добро от русалките на Дисни? Ами, отговорът е следния. Не. Имам чувството, че това ми показа, че реално филма на Murder Boys не е толкова зле, колкото си мислех, че беше. Мършо! Слизи оттам да те вим, бе! И те ще правят филм. Понеже нямам пари да отида на филма да го гледам, ще ви кажа реално трейлъра какъв е. Чиста простотия. Говорят за чувствата си, плачат и се опитват да имитират H2O русалките от Дисни, което не знам как не се получава амаграм. Нямам си надежда, защо тя изброява целият екип, включително и нея като някакви Power Rangers. Синята русалка, червената русалка, жълтата русалка, Domain Expansion, тумор в мозъка. Но пък за сметка на това, нека да гледаме хора, които реално са отишли и са дали пари. Опа, забравя съм да сложа мнението си вътре. Една секунда. Това са смесени битови отпадъци, които са остатъци след механично третиране. И единственият възможен начин е те да се изгорят или депонират. Те не могат да се рециклират. Бейби, ти си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Барби, ти си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм Ми, какво да каза? Хората имат си фенове. Реално от този клип са ми интересни две неща. Кой е Флапа Бум от Тему? Пича се е почувствал като един истински алфа машкар, след като е сложил Bad Boy. Какво се случва реално с истинските мутрички? Къде се забихте, братленца? Моля ви, ако дядо ви види това, какво ще каже? Съсипаха я тая държава. Америка джендеризира и нашите деца. И каква е реално тая песен? Каза се, че песента е на Лили. Не тая Лили, има запетайка и става О, запетайка Yes. Но нека да чуем песента, може би ще бъде нещо невероятно. Няма да лъжа, но съм леко разочарован. Вие имате хиляди последователи, имате високо бюджетен филм и все пак обработвате с безплатната версия на CapCut. Моля ви, стегнете се! Его е тук, верчето влиза с тежката походка. Съжалявам, братле, обаче фазата на Twilight манячетата отдавна мина. Почва да ми писва. Идвам да те ризна. Мамо, искам! Аз казах. Почна да ми писва. Ние имаме. Аз казах. Почна да ми писва. Почва да ми писва. Идвам да те ризна. Ти си моя най-голям флекс. Искам с теб. Какво искаш да правиш, бе, говедо? Аудиторията ти още се стои от пикочници.
Ще били доп с твоята опашка. Кефи ме чебански, а ти е с малка ча. Не знам той какво иска, не знам ти какво искаш, но трябва тези бъбълчета с текст да ги оправите. Не може да е толкова зле. Ти си най-добрата рататата. Дай да палиме колата рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Мисля, че разбрах кой е писал сценария. Тия два индивида още не са излезли от кринч фазата си. Baby, ти си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята. Не може си извъртим очите, много добър жест, много готин пръстен, не знам какво друго мога да кажа за това нещо. Всички са бесни, само лаят. Ах, тия текстови балончета, не се научихте как да ги... Но се обясняват на сериозно се взимат. Те се комплексират, а мене само мотивират. Изобщо не мисля за тях, а ги газя. На тяхно място и аз щях да се мразя. Човек няма да лъжа, но ако аз бях теб, щях да се мразя. Въй, тук ще стане интересно. Come on, baby. Ама моля ви се, подредете малко тази стая, все пак клип снимате в нея. Си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on, baby. 15 минути. Предполагам, това е плот-твиста, за който ни готвеха през целия клип. Папа Бум от Тему гледа така, сякаш е видял майка си гола и ви моля да се абонирате. Моля ви, не се абонирайте за тези хора. Няма да бъда същия човек, който бях преди 5 минути. Има и Nightcore версия на това нещо. Идвам да те резна. Ти си мой. Даже няма да я коментирам. Но каквото да си говорим, те са прекалено готини за нас. Няма какво да кажем повече по тази тема. При интерес може да направя някаква готина трилогия за тези велики морски същества, малките друсалки. Само че за ретарди. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се с камбанката, натиснете лайк бутона, за да мога да ви изпратя една магическа друсалка и на вас.